Здравейте, това е прогнозата за времето. До края на деня над по-голямата част от страната ще се установи слънчево време с максимални температури от 15 до 20 градуса в района на Сандански до 24. В планините също температурите остават по-високи от обичайните за периода. В по-низките части до 1500 метра височина до 13 градуса, а по високите части около 7-8. Отлични условия за туризъм и разходка. Слънчево и топло с слаб вятър. Най-топло от цяла Европа е при нас на Балканите. Времето тук ще остане стабилно, но с утрешни мъгли. Динамично е в западните и северните територии. Облачно, ветровито и звалежи. Ще вали и гърми в Португалия и Испания. В централноевропейските страни максималните температури ще са между 15 и 20 градуса, а в северните от 8 до 13. За щастие, такива ниски стойности при нас скоро не се очакват. Предимно слънчево и топло за сезона ще остане и през следващите дни. Максималните температури ще се задържат без промяна между 18 и 23 градуса. Особеното е, че всяка сутрин ще се образуват мъгли и ниски облаци. Такава е нашата прогноза. На вас желая приятни минути с tv 7.